На 16 юли 31 годишен мъж беше намерен мъртъв под железопътния мост над река Искър до столичния квартал Абдовица. Днес негови роднини и приятели излизат на протест с искания да се разследва смъртта на техния близък. По техни думи той е бил убит. С тях сега е Василена Гръбчева. Здравей, Васи! Здравейте! Втори пореден протест на роднини и приятели на Стефан Тривнов, който беше намерен мъртъв на 16 юли. По техни думи той е бил убит. По данни на полицията няма информация за насилствена смърт. Сега ще ги питаме защо продължават да протестират и какво ви притеснява в информацията, изнесена от полицията до този момент. Значи, първото нещо, което ни притеснява, че до вчера сутринта, допреди да бъде първия ни протест, имаше версия за самоубийство с пълно неглижиране от страна на полиция. Имам в предвид първо неуведомяване на близките, които живеят на около 5-600 метра от престъплението, от мястото на смъртта. Второто притеснение е това, че са заявили да не се безпокоят хората, направо утре преди обяд да отидат да го вземат от съдебна медицина. Безхаберието на полицията не спира до тук. До вчерашния протест не бяха разпитани никакви свидетели. Не бяха гледани камерите, които се намират на двата квартала, имам предвид Абдовица и квартал Димитър Миленков. За да видят той човек в периода от примерно от 12 до 6 часа, когато са го намерили, къде е бил, какво е правил и така нататък. По тяхна информация той е бил без пари, а по наша информация, нали, при разговори, най-вероятно момчето в него е имало пари. Още повече, безхаберието на не само на полиция, на пожарна идва още в самото начало, при положение, че те са издърпали трупа от реката, но не са искали да го пренесат от реката до буса на съдебна медицина. И това нещо са направили три момчета от нашия квартал, като едно от момчетата е брата на загиналото момче, плюс един полицай. Който сега е тук, нали? Вие сте брат му. Бихте ли ни казали каква информация имате последна за Стефан преди въпросната нощ? Преди въпросната нощ... Какъв човек? Без то имате ли някакви притеснения, кой може да извърши по вашите думи това убийство? По принцип нямам никакви притеснения, защото не е такъв човек. Всички го познават, знаят го какъв човек е. Не знам какво ви кажа. Защо протестирате днес тук? Казахте, че ви притеснява това, че по ваши думи 10 на полицията не са достатъчни по случая. Не само не са достатъчни, ми излизат с такива изказвания, че дето са просто нелогични. Според вас, масивен инфаркт преди 3 часа, нормално обяснение ли? Да, важно е да кажем, че информацията, която имаме от полицията е, че причината за смъртта е инфаркт, като мъжът си е събал обувките преди това и след това е скочил от моста. Има информация, че има алкохол в кръвта, но не и наркотични вещества. Какво мислите за тази версия на полицията? Ами, мислиме, че това е някакъв блъф. Просто те си приключиха по най-бързия начин на следствието, че това е самоубийство. Не може да е самоубийство един човек, който е получил 3 часа преди това масивен инфаркт, да стигне до този мост, да си събуе обувките, да си сгъне чорапите, да премине нови 150 метра, да слезне от моста, да отиде до реката, защото му е било лошо, да се напръска с студена вода. Значи, ако един бош човек тръгне да върви там, той най-малко ще има наранявания по краката. Вие казвате, че той по ваше да има наранявания по лицето. Но не е скочил и от моста. Не е скочил от моста, не е прелетял ли? Всичко е. Имаше леко подотина на лявото око. Докъде ще стигнат вашите действия? Днес е втори пореден протест. Докато се разбере истината. Значи по същото време в квартала или там имало някакви размерици, били са се нещо, чупени стъкла, явно организирани. Нещо е имало през нощта, което полицията не казва. Каза, че това е техни действия и че не могат да дават информация. Полицията 24 часа не е обърнала никакво внимание на случая. До вчера сутринта, след като пристигнахме тук с
То не е протест, просто сме приятели на момчето, което го познаваме и сме в подкрепа на неговото семейство. Добре, много ви благодаря. Чухте близките, приятелите, роднините на Стефан. Те твърдят, че няма достатъчно информация по случая. Версията, която е изнесена от полицията, е, че причината за смъртта е инфаркт. Да, не искат да повярват това самоубийство, търсят повече доказателства за това какво точно се е случило. Благодарим ти, Васи. Сега